Вдъхновение за промяна на търсещите истината. От книгата Пламъкът на стремежа. Лекции от Перица Георгиев-Кано. Не може да го видите. Трудно е да бъдем свидетели на това, което сме. Защото това, което сме, не сме го видели. Не сте го видели никога този, който сте. Не го познавате. А и принципно не може да го видите. Вие сте този, който гледа. Как ще го видите този, който гледа? Ти си този, който гледа. Чрез този филтър на ума, чрез това тяло, чрез тия сетива, чрез тая памет, това, онова. Цялата тази комбинация, която представляваш, през нея гледаш, живееш, обаче ти не си това. Това. Ти си някой, който не е това тяло, който не е твоя ум, който е абсолютно свободен. Светлина. Вечно трансцендентална свобода. Спокойствие. Това е твоята истинска природа. Това си ти. И няма причина, никаква, за нещастие. Нещастието е, защото сме описани с това тяло. Вярваме, че сме това тяло. И когато нещо не му е наред на тялото, на нас не ни е наред. А ние всъщност не сме това тяло. Това е реалността.